Ами, хора, какво да ви кажа? Значи, моята известност тръгна от там, че като за начало продуцирах Мадонна, след това продуцирах и Азис, а след това и Азо Оригинал, така, абсолютен спад в моята кариера. И така с времето придобих някаква популярност. Нали, Петрик? Добави нещо за моята известност, разбира се. Така. Вили става много известен чрез решаването на кръстословици. Да. 350 думи на минута. Да. С тънък писец, Да. мога да кажа. Твърдите тренировки по шах Да. се отплатиха. Да. И Казаха си той- думата. Да, той успя наистина, беше много трудно. Да. Връщаше си изпотен със сак и аз го питах откъде се връща, така той от тренировки по шах. И така с времето придобих известност. Да, значи тук Събрах много фенове. По шах, разбира се. Даже Веско Топалов ми е фен. Номер едно. Значи той наистина много се трудеше. Аз все още се трудя. Значи и в оригамито и там постигна световни успехи, като успя да сгъне листа 4 във формата на Пенис. Бате, там ще да кажа! И също така... Бате, сериозно? Да, и- бате, точно. Не, И също така, на това състезание сгънах ламаринена ограда и я направи с формата на лампа. Всичко това е от много труд и хората вече ми се възхищават. Като ме виждат по улиците, ме целят с лампи, домати. Топки, бутони. Топки, да. Като казвам топки, забрахме да добавим зазо тук. Трябваше там да го добавим. Даже от възхищение с топки го целят човека. Също така, Вили много се прослави чрез с неговия прословут реглаж на клапаните, запазената марка на Велимир Попчев. Той прави невероятен реглаж на клапаните на всяка една кола от модел от 2005 до 2009. Всичките възможни Чакай, прекаляваш вече, не искам да се хваля. Не. Само искам да добавя нещо и за операцията. Толкова съм. Да. Искам да добавя и за операцията, която оперирах един пор от апендисит. Той... изроди Камила. Чакай да си довърша. Аз ще го кажа. Не. Той изроди опусум. Опусум от глиган. Да. С тигър фиджер. Да, на леопардови щампи. И на селска пръчка. Да, и това беше наистина едно невероятно постижение. И всичко това се дължеше на моята тренировка по шах. След като измъти алигатор от яйце, от ЦБА. Алигаторче измъти. Малко алигаторче. Чудех се още какво да добавя, но ти с алигатора избирай бата. Да, не че искам да се фукам. Не че искам, ама това е! Не че искам да се фукам, а толкова съм. Да. Значи сега... И също да добавя, че съм един ганец, един турски. Също, значи... Значи момчето е самоук. Не знам вие къде е по-лично. Стига вече, като ме срещнат и без свичери и без кожа ще остана, значи... по кафетата не с топки, ами с... не знам какво ще ме целят. С сиропи. Да. Синекоп. Айде, стига алигатори, топки, дойде в повече. Стига. Айде, толкова сънме. Ай, по судоко забрахме да такова. Не, стига ти казах човек. Судоко ти трябва да го кажа. Ще ми удвоят заплатата, майко. И, братче. Стига, братче.